Конкурсите се обявяват, защото 9 от 11-те учебни заведения в момента са с временно изпълняващи длъжността директори, а в основно училище Стойо Шишков в Смолян и в училището в Давидково директорите са в пенсионна възраст. Към кандидатите има конкретни изисквания. Да имат висше образование с образователно-квалификационна степен магистър, да са български граждани, да не са осъждани за умишлено престъпление. Необходим минимум 5 години учителски стаж, за да може да кандидатства за длъжността директор на училище. Документите на кандидатите се приемат в РУО до 19 август, включително изпитът ще протече на 2 етапа. Първият етап е писмения, на който се решава тест, който се пуска в деня на изпита от Министерството на образованието и науката. И следващия етап е интервю, събеседване и защита на концепция за развитието на образователната институция. Концепциите трябва да се отнасят за конкретното училище, за което се кандидатства, и трябва да обхващат 3-годишен период от неговото развитие. Датите на изпитите още не са определени. Очакваме, че първият етап писмения тест ще бъде в началото на месец септември, след което, разбира се, ще бъде обявена и датата за втори етап на конкурса, който е събеседването. Конкурси за директори са обявени в цялата страна. На смяна подлежат ръководителите на 481 общински и държавни училища.